Откакто започнах да се интересувам за нашето съзнание, едно от най-интересните неща винаги ми е било кои са били онези неща, които ни спират от това да се развиваме, но и по същият начин да опознаваме по-добре себе си. Как се наричат те, как можем по-дълбоко да ги опознаем и враг ли са наистина за самите нас. Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно, в който ще разгледаме какво представлява нашата собствена филтрация. Добре дошли отново. Благодаря ви, че сте тук. Здравей! Теория от когителността събира всички тези мостове и ги нарича филтри. Какво представляват филтрите? Филтрите са естествена адаптация към околната среда. Какво означава това? Когато ние изграждаме нашето собствено ограничение, то е конструирано, разтеглено като пространство-време, без да има допълнителни ограничения за съответната среда на съответното място в съответните условия. За да достигнем до тези условия, ние най-напред е необходимо да приемем, и това го говорихме в едно от предните издания, да приемем правилата на играта, т.е. да приемем всички необходими закони и принципи, чрез които да адаптираме това ограничение към съответното място, където смятаме да преживяваме, т.е. смятаме да изследваме собствените си избори. Кои са тези неща, които сме приели в този миг, за да съществуваме по правилата на играта на планетата Земя в този случай? Ами най-напред да речем да изкоментираме примерно броя дишания за една минута. Или кръвното ни налягане, или ударите на сърцето, или пък свиването на мускулите, или пък премигването дори. Или дори гравитацията. В смисъл, ако говорим за човека, са тези неща, но дори всичко, което е в тази планета, ние се адаптираме към него. И всъщност филтрите в този план, който казвате вие, те са наш помощник отново. Да, точно така, защото всъщност филтъра е допълнително настройване, ето тук така около ограничението, ще го нарисувам като пунктирна линия, допълнително настройване на ограничението към съответното място. Какво имам предвид? Ако сме приели общите правила за Слънчевата система, ние след това е необходимо да добавим допълнителни правила, ако сме на Юпитер, други правила, ако сме на Сатурн, трети правила, ако сме на планетата Земя и така нататък. Всяко едно от тези правила изисква допълнителна настройка все едно на това ограничение към съответните полета, местопребиваване и така нататък. Откъде тогава идва проблема с нашите филтри и ние се опитваме съзнателно да ги притискаме и дори да ни е страх от тях? Проблема идва в това, че тези филтри са създадени и са направени така, че ние да се адаптираме към съответната среда. В един момент обаче избираме да използваме филтрацията и нейните възможности, за да се защитаваме от самата среда. Тоест, ние спираме момента на взаимодействие с нейната адаптация и започваме да стесняваме повече и повече зоната на ограничението. Да стесняваме или да уплътняваме ограничението? Което отново зависи през цялото време от нас. Тоест тук не е ли най-важното да се осъзнае, че всъщност който е регулатор, който стеснява и разширява зоната на нашето ограничение? На практика това са емоциите и придадените значения. Те сами по себе си част ли са от тези филтри, за които говорим? Не, Те са резултат. Те регулират колко плътни и колко разтеглени ще бъдат филтрите. Тоест, всяко наше взаимодействие с околната среда създава още и още филтри. Чрез докосванията ти изграждаш филтър. Ако нещо почне да ти харесва след определен брой опити, ти почваш да казваш, това е приятно за мен. И слагаш един филтър. Тоест като дори маркер един вид, ако може да се нарича. Не просто маркери. Значи,
самото възприемане на околната среда от една страна разширява диапазона на ограничението, но то разширява диапазона с една условност. Тази условност, тази вероятност ние наричаме филтър. Защо е вероятност? Защото същия филтър, ако е насочен с посока навътре, той се стреми да стесни Колкото се може повече. и да уплътни ето тази граница. Тя става все по-плътна и по този начин тая граница, уплътнена, ни затваря към околната среда. И тогава едно следващо обръщане към средата става по-трудно. Ако обаче по принцип ние не сме уплътнили ограничението, а посоката ни е изцяло навън, отдадена навън, ние постоянно трупаме разни филтрации, чрез които усвояваме взаимодействието си с средата. Тоест от това става ясно, че филтрациите не са твърди и не са постоянен факт. Абсолютно да. Те не са постоянен факт, те са знание за съответното взаимодействие в съответната среда. И са изключително плуващи, пластични и във всеки момент могат да бъдат променяни. Динамични. Динамични. Какво правим ние? Обикновенно с цел защита, както каза Еми, ние обръщаме филтрацията към нас самите, за да се запазим, с което от една страна уплътняваме, пак казваме, ето тази зона. Тя става все по-плътна, все по-твърда и все по-трудно се обръщаме към околната среда. Ставаме все по-изолирани от околната среда. И на нас започва да ни става все по-трудно да осъществяваме взаимодействие. Мога да ти дам най-прост пример. В началото ние, когато сме малки, взаимодействаме с радост и удоволствие с всички хора. Просто ние сме едни малки изследователи, които са готови да взаимодействат с всеки един, който виждаме. С времето обаче избираме приятелски кръг. Определяме, да речем, 5 човека, които се водят най-добрите ми приятели и избираме да прекарваме свободното си време с тях, да си взаимодействаме с тях и в този момент спираме този естествен процес на разгръщане навън, да опознаваме още и още. В този план на мисли тогава как ние да разберем, всъщност не, в самия процес, докато ние изграждаме тази по-твърда стена, както я нарекохте, ние осъзнаваме ли, че всъщност това градим такова нещо чрез филтрите или просто го правим? Всяко усвоено знание при взаимодействието с околната среда е вид филтрация, която ние натрупваме към ограничението, което сме. Тоест самото усвоено знание също е филтрация. Самото усвоено знание е на ново ограничение в рамките на взаимодействието аз-околна среда. И тук има един интересен феномен, който се нарича ефект на Казимир. Защо? Ефекта на Казимир е доказан за двойка пластини, намираща се във вакуум. В случая, ако говорим, да речем, за потенциала на енергия, който се намира във вакуума, сега си го представете, във вакуума има хиляди такива двойки фотончета, които избухват наляво, надясно в едновремие и цялото това плуване на фотончета вътре във вакуума учените наричат вакуумни флуктуации или иначе казано квантова супа. Когато имаме достатъчно широко разстояние между две пластини, поставени във вакуум, вакуумчетата избухват еднакво и отляво и отдясно и налягането, което те осъществяват около двете пластини, е равномерно по цялата повърхност на пластината. Ако обаче тези пластини се приближат достатъчно близко една до друга, т.е. те станат съвсем близки, част от фотончетата, които избухват на повърхността на едната пластина, правят точно един оборот и затихват. И при това положение тук върху едната пластина имаме нулево налягане, защото точно там са избухнали вакуумните флуктуации, и имаме и нулево налягане върху другата пластина. Тоест вътре между пластинките
налягането на тази енергия, която се появява, с милиарди такива фотончета става много по-малко, отколкото външното налягане на всички вакуумни флуктуации. И кога се проявява този ефект на Казимир? Само момент. При това положение се появява огромна сила, все едно на привличане между пластините. Защото външните сили са безкрайно големи, а вътрешните са намалели. Тоест, все едно някой на сила събира пластините. Като дори са изчислили, че тази сила е в пъти по-голяма от силата на гравитацията, която ние я познаваме като най-голяма сила на привличане за нашите... Тоест силата на Казимир в случая е по-силна. В този случай във вакуума се явява една от най-големите сили във вакуума. И сега, ако това са нашите филтрации, тези решетки, си представи какво се получава. Когато ние приближим филтрите много близко една до друга, се проявява ефекта на Казимир и при това положение автоматично самите пластини почват рязко да се приближават една към друга. Тоест, дори ние да предизвикаме някакъв импулс в нас самите, с който да приближим пластините, оттам нататък този процес един вид става неуправляем от самите нас. Ясно. А до каква степен могат да бъдат приближени самите пластини в случая решетки? Докато слепнат. И тогава стават плътна стена. Тоест, ако имаме едно ограничение, около което има множество такива филтри, които са хиляди, при натрупването на информация в нашите условия, в момента, в който ние решим, че сме атакувани от околната среда и пожелаем защита, ние на практика тръгваме да събираме в този локален план пластините, които представляват нашите филтрации. Колко такива пластини има в формата на наши филтрации тогава? Общо взето, хармоничните филтрации са около 1618, но тъй като натрупани през целия ни живот, но тъй като говорим за също толкова комбинации между тях, те са на 1618 степен. Wow. При това положение огромния брой филтрации, които се появяват, си представи в един момент, ние благодарение на това, че смятаме, че е необходимо да се защитим. Като тук, Иво, под защита има предвид всичките тези състояния, в които бягаме и не приемаме околната среда. Защита е страха, защита е и нападението, нали, когато си агресивен към някой. Защита обаче и самосъжалението, плача, всичките тези състояния. Глезенето, да, манипулацията. Мързела. Това да не поема отговорност в дадена ситуация също е защита. Абсолютно, да. Естествено, ако ти не поемаш отговорността, ти не си убеден, че трябва да вървиш вън от ограничението. Ти автоматически, щом не поемаш отговорност, се затваряш вътре в себе си. Добре, защо има толкова много неща, които са свързани с посоката навътре, а сякаш единственото, което трябва да направим е да излезем навън? Малко ми изглежда 1 към милион. В смисъл, защо е толкова труден се едно пътят навътре, а ние продължаваме да го избираме? Тук на практика нарушаваш закона за съществуване. Колкото посоки имаме навътре, толкова посоки имаме и навън. Въпросът е върху кое пада фокуса. Това е. И тук ние затова почнахме, че филтрите са едни и същи. В смисъл, филтрите по принцип са наистина предназначени за адаптация към средата. Да можеш да съществуваш в твоето индивидуално пространство и време, което си избрал, което си оформил. В същото време обаче, когато почнем да ги ползваме навътре и това вече е нашия поглед навътре, тогава става проблем. Тоест, ако ние продължим да сме деца през цялото време, така както сме били в началото. Тоест, филтрите отново са един инструмент, който
инструмент и помощник, който ние трябва е необходимо да се научим да Но го използваме. приеми като инструмент, помощник, но и буферна зона. Буферна зона, да. Да. Буферна зона за това сблъсъка ни с околната среда да не може по никакъв начин да ни навреди. И по този начин става и по-адаптивен. Естествено. Тоест, филтрите са уникален помощник. Наистина уникален Те са помощник. точно посредника между нас и Но в един цялата момент среда. ние решаваме, че аза като такъв е по-важен от всичко останало. Защо го решаваме това в един момент? Нали, всеки един миг вътре в аза ние правим изборите. И решаваме, че ако ние не сме тези, които да направим избора, аза ще изчезне от само себе си. Защото прекалено много сме се привързали към И аза. всъщност навика на привързване към аза става като наша дрога. Ние дотолкова се пристрастяваме към това аз, Че забравяме, че изобщо забравяме, съществува че другото. имаме за задача да изследваме взаимодействието. Аза, целта му, задачата му да преживява, да съществува изобщо, е да изследва взаимодействието между себе си и околната среда, която е пак аза, но непознато. И по този начин да има разгръщане и развитие. Тоест ние сами чрез силата на Казимир често правим много силна тази решетка, много твърда и по този начин блокираме това да опознаем непознатото си аз. И има ли това решение? Нали, тук е въпроса, тук е уникалността на съществуващото и в същото време уникалната конструкция на самото ограничение. В момента, в който решетките на филтрите са раздалечени, Тоест когато посоката ни е навън. ефекта на Казимир не действа. А в момента, в който ние тръгнем да ги прибираме навътре, започва да действа ефекта на Казимир и по такъв начин може да почне да действа, че тогава се предизвиква уплътняване на решетките и неуправляем процес, който всъщност е само унищожение. това е състоянието, в което, както казваме, нито приемаш, нито предаваш. Не се интересуваш изобщо от околния свят и каквото и да ти се каже като информация, дори ей, човек, успокой се, помисли, няма никакъв шанс. Но това е и състоянието на предизвикан рак. И да, поредицата от такива състояния водят. Това е и състоянието на тези автоимунни заболявания. Автоимунно. Тоест ние до такава степен сме егоцентрици, насочени вътре към себе си, че оплътняваме решетките, предизвикваме ефекта на Казимир и по този начин си причиняваме самоунищожението чрез някакъв вид автоимунно заболяване, рак, левкемия и така нататък. Тоест лечението в случая за тези заболявания е просто Любов. Любовта не може да бъде и няма как да бъде насочена навътре. Тя е насочена към всичко, което е. И тъй като честотните параметри на любовта са почти безкрайност, в този момент излъчените импулси на любов навън, на благодарност, на отдаденост и така нататък разделят и разширяват диапазона на решетките. И след като този диапазон на решетките бъде разреден, ефекта на Казимир спира да действа и тогава се обявяваме за излекували се. И това, което Иво казва, един от най-простите и лесни начини наистина да излизаме от подобни състояния са утвържденията. Те наистина много работят. Ако си наложил в момента, в който изпитам гняв, да речем, или каквато и да е защита, поставиш утвърждение, което съдържа любовта, като честота, като вибрация. Първо, то ти стои фалшиво, но след като го повтаряш няколко минути, излизаш наистина гарантирано от състоянието на гняв, страх, ревност, неудобство и така нататък. А ако даденото заболяване, да кажем, е в вече много дълбок стадий, какъв е изходът? Това означава, че избора
на ограничението на елемента, който си е причинил това състояние, е категоричен и този елемент не желае повече пребиваването си в тая околна среда. Тоест не желае повече взаимодействие с сътворената от него околна среда. Тоест той е затвърдил този избор пъти наред, за да се стигне до При това развитие. положение обаче той става излишен да съществува като такъв елемент, тъй като той се е отказал от това свое взаимодействие и следователно този елемент като излишен, като действие, като взаимодействие между себе си и околната среда бива подменен с друг такъв. Къде е ролята на филтрите обаче, когато ние се научим да влизаме в състояние на медитация, да получаваме информация от енергийният свят, но от гледна точка на нашият холограмен такъв, по някой път информацията е различна. Хубав е въпросът и той Изглежда може... ни сякаш един вид сме измамени и това, което сме получили от енергийния свят, не е реално от това, което ни казват нашите другари в тази реалност. Значи информацията от енергийния свят със сигурност винаги е точна. Но когато ние възприемаме тази информация, за да се адаптираме към съответната среда, ние адаптираме и информацията, която сме получили. Това е много близко до състоянието, което описахме предния път, за което говорихме. Ти можеш да получиш честоти за нещо в енергийния свят, но като тръгнеш да ги прилагаш в холограмата, Ти си длъжен да ги адаптираш. е нужно да ги адаптираш. Как ги адаптираш тогава? Чрез филтрите. Да. И тогава ти изкривяваш една информация така както В повечето случаи на теб ти е угодно. естествено. И тук идва съществения момент. Как да не го правиш така, че да ти е угодно, пък същевременно информацията да е чиста и да помогне за всички останали? Ами тук важи правилото първо правя, после мисля. Тоест, преди да почнем да вкарваме логика в информацията, която сме получили по някакъв начин, Защото самата логика е филтър. точно така. И освен това тя е връщане в едно илюзорно минало, там където трепти и вибрира просто самата логика. Ние, когато изключим логиката и направим нещата, едва тогава можем да ги анализираме. Тоест, първо правя получената информация, която е конкретно за нас, и след това започвам да анализирам доколко тя е адаптивна, адекватна. И спрямо резултата, който получаваме вече в средата, разбираме доколко сме изкривили информацията или сме я приложили по необходимия за всички начин. По резултатите разбираме какво е нужно да правим. Да, това звучи доста естествено и нормално, нали? Защото дори да сме получили най-ценната и важна информация, ако не видим нейното приложение, как за Бога ще разберем, че тя е най-важната и най-ценната? Да, ако знаем да рисуваме, а пък не го прилагаме, кой ще разбере, че ние сме художници? Ако сме написали една книга, ама тя седи само в главата ни, никой няма да разбере, че ние сме писатели. Това, което ще ви помоля е да направим един извод за филтрите, за да можем в следващото предаване да се обърнем по-практически и да видим как те са приложени в нашия свят. Един извод ще направя, който е много важен и който, когато да речем се срещаме с най-различни хора, ние винаги получаваме информация за самите индивиди, за самите личности. Тази информация, която сме получили, ние наричаме интуиция за човек, с който се срещаме. В същото време обаче, докато разговаряме с този човек, ние можем един вид да изкривим информацията и да получим обратна връзка, която е обратен извод за самия човек. И тук сега бихме задали въпроса, кое е вярното? Това, което сме получили като информация от потенциала, или това, което чуваме като информация от човека? Или и двете. И всъщност идеята е да приемем двете полярности, да ги съпоставим една спрямо друга и съобразно разликата между едната и другата информация, ние можем да определим какви филтри има човек. Но чак след като разберем съобразното
Точно така. съобразния сбор на двете полярности. Например, аз се срещам с тебе, получавам информация за тебе, Чоко е добър човек. Обаче ти почваш да говориш. Те са некадърници, те са глупаци, те са кретени и така нататък. И само аз съм готин. В този един момент ние започваме вече да търсим съпоставката между посланието Чоко е добър човек и информацията, която сме получили от самия шлифер, от самия Чоко. И започваме да вникваме в тази дълбочина, че Чоко някъде, по някаква причина е бил наранен от околната среда, за което със сигурност той пак сам си е бил виновен, тъй като той си създава околната среда, но той е останал с убеждението, че околната среда му е враг. И за да се предпази от този враг, той агресира срещу околната среда. По този начин се активира ефекта на Казимир. Решетките стават все по-стегнати и твърди и ние си причиняваме все повече и повече болка и агония. Да, но ако се замислиш, този пример, който всъщност никога не се е случвал, го обърнем към другите и започнем да ги наблюдаваме, всъщност много от нас действат точно по този начин. Тоест пак стигаме до това, с което започнахме. Филтрите са едни и същи. Те са прекрасни сами по себе си и въпросът е просто как ще ги използваме. За да се разгръщаме и отдаваме или за да се защитаваме и свиваме в черупката. И отново самите ние избираме и сме отговорни за този избор. Филтрите са прекрасен помощник за нашето развитие. Идеята е наистина да ги приемем като такъв помощник, като уникален партньор в нашето взаимодействие с околната среда и точно поради тази причина да сме им винаги благодарни за взаимодействието с самата околна среда. За това, че изобщо можем да преживеем това взаимодействие, защото ако ги нямаше филтрите, ние нямаше да можем да преживеем каквото и да е. Ние нямаше да можем дори да съществуваме. Много ви благодаря за това разяснение. Мисля, че беше полезно за всички и от тук насетне със сигурност стана по-разбираемо как да боравим с нашите филтри. Ако вие имате още въпроси или точно по-конкретни, задавайте ги долу в коментарите или на имейла sharewithchok@gmail.com. Ние ще се постараем да отговорим на максимално много. Ако искате да се задълбочите с още по-дълбока информация и да свържете точките по един още по-уникален начин, може да си вземете някои от книгите от колекция Когитално, също долу в описанието под това видео. Благодарим ви за това, че сте с нас и не забравяйте, че всички сме заедно за едно.